Здравейте, аз съм Димитър Ангелов и днес ще ви покажа как да си направите NFC Tag. Ако видеото ви е харесало, може да намерите подобни в каналът ми в YouTube. Абонирайте се. NFC таговете са тънки чипове с малко памет. Ето, например, тези са направени като стикери. Може да си ги залепете на различни места, като визитни картички, ключодържатели, къде ли не. Може да проявите въображение. Тези са направени в пръстени. Вътре в пръстена има подобен чип, слагате си го на пръста и може да го сканирате с различни телефони. Можем да направим NFC таговете, след като бъдат сканирани, да изпращат устройството към определен линк, например към сайта ви или към клип в YouTube. Всичко, което може да се закачи на линк, може да се запамети и в NFC тага. Също така може да препраща към приложения, към Wi-Fi свързаност. Например, оставя си телефона върху NFC тага и той се свързва към Wi-Fi мрежата. Може да бъде настроено да се свързва с различни Bluetooth устройства. Също така може да се запамети файл вътре или текстово съобщение. Когато бъде сканиран NFC тага с телефон, ще изписва определения текст. Сега ще ви покажа как да си настроите един такъв. За целта първо трябва да свалим приложението NFC Tools. Има го и за Android, и за iOS. Ето това е един пръстен с NFC Tag. Първо отваряме приложението. Натискаме второто Write, за да запишем нещо на пръстена. След това натискаме Add Record. Тук има всички възможности, които са ни предоставени. Натискаме Link. За примера ще копирам линка, който води към профила ми в YouTube. YouTube каналът ми. Ето, копирам връзката. След което пействам линка тук в полето. Налага се да изтрия първите букви, за да не се повтарят. HTTPS протокол. Натискаме Write. Сканираме NFC тага и готово. Нашата информация вече е записана на пръстена и сега всеки път, когато сканираме тага, изкача едно прозорче, което ни води в YouTube каналът ни. Ако видеото ви е харесало, може да намерите подобни в каналът ми в YouTube. Абонирайте се!